Здравейте, любители на историята! Рубиката ни пред времето се здоби с нов епизод. Хрумна ми да си поговорим за едно понятие, което често използвам, когато правя ревюта за фотокамери. Споменавайки матрица или сензор, веднага след това добавим и APS. Не вярвам да има някой, който да не знае какво означава това понятие. Определен размер на матрицата. Знаете ли обаче откъде се е появило това понятие за първ път в нашата цифрова ера? През далечната вече 1996 година за първи път се появява една ново на фотографска система, носеща името Advanced Photo System. Не съм сигурен кой е изобретателят, но принципно излиза от големите филмови производители тогава, като Kodak, Aqua, Konica и Fujifilm. Всяка една от фирмите предлага тази система под свой бранд – Kodak – Advantix, Aqua – Futura, Konica – Centuria, а Fujifilm – Nexia. Усъвършенстваната фотосистема е била насочена към любители фотографии с идеята да улесни съхранението на негативите и копирането. Казвам копиране, а не печатане, защото тогава снимките се копираха оптично. Концепцията е следната. специално изработена касетка, ето като тази тук, има на вида фотографска лента с три вида дължина. За 15, за 25 или за 40 кадъра. На касетката има специални показатели, които показват какво е състоянието на филма вътре в касетката. Позиция 1 не е експониран филм, позиция 2 е експониран до половината, позиция 3 е експониран, но не проявен, а позиция 4 е проявен филм. Да, правилно чухт, позиция 4 показва, че филмът е проявен. Какво още има касетката с това? Това е хитрата част. Касетката се използва като своеобразен квасьор. Филма вече проявен, седи вътре и насигурно и когато трябва да се копира, то машината за копиране го изважда по способ, който е запазена марка за създателите на системата. Всъщност има начини и за ръчно вадене на филма, но си трябват едни специални инструменти и нужните познания. За какво са останалите маркери? Според създателите на системата, вече не е нужно да изнимате цял филм, за да заредите друг, дали с друга чувствителност или пък черно-бял филм. Просто връщате този, с който сте имали до сега, той се прибира в касетката, ето тук в тази касетка, изваждате го, зареждате едно в камерата и готово. Когато решите да се върнете към пулс, снимания филм, просто го поставяте наново в фотокамерата и тя автоматично го зарежда от там, докъдето сте спрели предишният път. На гърба на филма е имало магнитно покритие, което ви позволява да се запише около 1,4 МБ информация и там се е записало до къде е стигнал филма, какъв кадър е избран. Ама дали на целия гръб или на една писта, признавам си, че това е поспомнато една презентация, която водих преди около 20 години на фотовакансия. Какъв кадър е избран? Това е другата хитра идея на APS системата. Може да се избира измежду три типа кадъра и после от тях се копират съответният размер снимки. Първият е H, това е High Definition, като размерът на кадъра е 30,2 по 16,7 мм, съотношение 16 към 9, а принта, който се е получава е 10 на 18 см. С C за класик, размер на кадъра е 25,1 по 16,7, съотношение 3 към 2, а кадъра, който се отпечатва е 10 на 15 см. Пеза панорамик, размер на кадър 30,2 на 9,5 мм, като съотношението е 3 към 1, а кадъра, който се отпечатва е с размери 10 по 28 см. Всъщност големината на кадъра винаги е една, 30,2 по 16,7 мм, т.е. High Definition, а останалите формати са просто отсечки от целият кадър. Тук е момента да си припомним откъде идва понятието APSC c Предполагам вече знаете отговор. От формата класик на APS системата. Размерът на кадъра отговаря приблизително на размерът на съвременните използвани APS-C матрици. В ръцете си държа една оригинална APS камера, това е Nikon Pronea S. Именно тя ме накара да си припомня APS системата и съм много щастлив, че имам в колекцията си от исторически камери. Това е камера с класически F-байонет, на него могат да се закачат всякакви F-байонет обективи. Добре, да е почти всички, Uh, общо взето е от нисъква, uh, сравнено с другият uh, модел APS uh, Nikon Pro 6i, но притежава много абстрактен дизайн всички снимашни режими, включително и в града на Светкайце. Успях да се снабдя и с uh, един нов нов-нов, колко да е нов, 2009 година. Uh, ще го видя, ще го зареда в камерата, ще го изнимам, после ще пусна снимките, ако са станали, разбира се, и ще направя едно продължение на историята. Всъщност, АПС е една от конспирациите на 90-те години на миналия век. Тази конспирация гласи, че производителите на филми и камери са искали да накарат потребителите си да купят нови камери, да плащат повече за по-малко лента, с около 40% е по-малко лента в тези филми, а лабораториите да се преобрудват с нови машини, които да могат да работят пълноценно с новите АПС касетки. Макар и е насочена към любители и фотографи, и аз на времето бях увлечен от идеята да имам APS камера и да снимам с APS филми, макар да виждах, че ще ми струва повече, а качеството не е сравнимо с класическа 35 мм лента. Какво да се прави? Техноманяк съм. Така или иначе, тази система обаче се появи твърде в момента, в който цифровата фотография правеше все по-големи и все по-смели крачки. И така от АПС остана само понятието от което често използваме и до днеска, говорики за цифрови фотокамери. Благодаря, че дойдохте на тази разходка от времето. Очаквам на търпение следващата ни среща.